Мария, ти си обещана жената на живота, бъдещето. Обещавам, че ще си става дете. Всяко друго съжение. Ще помни всички наши празници. Ще ти изненадам, че ти слушаш, когато имаш нужда да говориш. Ще се грижа за това. И ако имаш шанс да живея живота си отново, ще те търся, ще се боря за спечелим. Когато те открия, ще направя всичко за това. С радост мога да нарека младоженен за тази вечер Петър, своя най-добър приятел. За мен е много чест кум днес и нататък и да отбележа това нещо. Искам да отбележа, няма как да не забележа колко красиви са всички вас тази вечер и повечето. Но като говорим за красота, няма как да не отразя нашата прекрасна булка, Мария. Идеш великолепно. Чистата е едно съвършено място за живеене, само защото другия съществува в него. Да откриеш духовния си близнак е краят на дългото очакване в живота на всеки от нас. Когато погледнеш в очите на другия и се чувстваш сигурно и уютно като в дом. Когато присъствието му зарежда въздуха с енергия, до степен, че променя неговата плътност. И тогава си дава сметка колко богат си всъщност и огромната стойност на това, което ти се случва. Както се по-често повтаряш на глас, искам да останеш до мен, за да виждам очите ти, да чувам гласа ти, да преживявам ежедневните ти малки победи, да пием вино вечер и да си мечтаем как ще разгледаме новия вино, който ще пълним със щастие. На 13 септември 2018 повел Мария през Борисовата градина, под претекст, че отива на концерт. И там наистина има музика, но изпълнена на китара от близък приятел. Звучала любимата им лутка. И той до Рубишон предам, макар осто седам лутко. Тоя сам решен да вечно с тобом плеше. Истинската любов не е горделива. Тя се крие в скромността да обичаш един човек. Истинската любов е търпелива. Тя няма за къде да бърза, защото има пред себе си вечността. Истинската любов няма граници. Тя е безкрайност и безграничност. Истинската любов е лекота. Истинската любов е заедност, цялостност, единство. Истинската любов са винаги двама души. Истинската любов е дом и вие го създадохте. Истинската любов е винаги за всички влюбена различна, но неизменно изградена от всичко, което избирали тук. Смятам, че сърцето знае, когато търсенето приключи. Петър и Мария се намериха един друг и тяхното търсене приключи. Те откриха един в друг това, което любовта е. Открих в себе си смисъл и успяха да изградят този съюз, който днес всички ние празнуваме. Здраве за великолепните младоженци!